Здравейте, сега ще се опитам да обясня как се чертая екосагон. На английски го казвам, понеже само така го намирам, нали, като обяснение за момента. Или 20-ъгълник. Като цяло да започнем така. Момент. Правим две напречни, в моя случай са по 10 см. Начертаваме ги. След това така това разстояние правим една окръжност. След като направим окръжността със същото това разстояние, идваме тук и бележим едно тук, едно тук, след което свързваме. Ето. След като отбележим, нали, тук и тук това, взимаме разстоянието от тук до тук, надявам се, че се вижда, тук до тук, и чертаем и бележим тук. И след като сме отбелязали, вече взимаме разстоянието от тези две точки и започваме да бележим. Аз няма да бележа втори път, да не стават драсканици и по-големи от тези, които съм направил. Така, после от тук и докато завърши. След това, същото това го взимаме, само че започваме от тук и пак повтаряме с белезки по цялото. Трябва да се получат 20 точки, които да се свържат. Като цяло. Това е. В следващия клип ще покажа и бобина на същия с 20 точки, да се получи.